Вижте какви находки открих в Павел баня. Като нататък се намира хотел Атмосфера. Ето, да видите. Имаме Жук и други стари автомобили. Хайде заедно да ги разгледаме. За да притежаваш такава Волга в миналото е било истински висш пилотаж. Тук имаме две линейки от соца, един Мерцедес и една Волга комби. Ето да видите. Макар и тези коли да са в окаяно състояние, те си запазват своя уникален чар. Ето да видите една Волга комби. За да притежаваш такова изкуство, трябва да си сигурен, че искаш да го притежаваш, защото това е експонат, екземпляр, който малцина могат да видят, до който малцина могат да се докоснат. Имаме един експонат в изключително добро състояние, напълно реставриран. Един малко познат на хората модел и марка коли, а именно Варшава. Произведено в Полша през 1973 година. Ето да видите и модела. Като пропуснах да кажа, че това е Варшава комби. Рядък експонат, до който отново малцина могат да се докоснат. Ето и една класика в жанра, а именно руската легенда Москвич. А не какъв да е Москвич, а този с 4 фара.